Кой ще започне? Би трябвало ти да започнеш, ма предлагам аз да кажа здравейте, ти да продължиш. Добре. Здравейте! Ние не сме доктори, не се плашете. Няма да ви изненадаме с инжекция за добро утро. Ние сме синоптици на вашето здраве и ще ви изненадаме с... С? С какво? Знаеш ли с какво? Не. Аз сега ще кажа с коктейл от Фреш. Може, но ако в него има щипка билки, лъжичка метеорология, доза астрономия, капка дъждовни облаци и всичко това гарнирано с резанче луна. Браво! Облакът е много здравословен и много пречистващ. Особено ако добавим портокалче Ябълка и лимонче. и да не забравяме и ядки. Точно така. И всичко това на достъпна цена. Фреш, сутрин рано и попладне и когато ти падне, може. Много ми харесва рецептата. По-далече от печката, по-близко до блендера. Нарязваме портокала, лимона и ябълката и ги слагаме в блендера. Добавяме орехи и щипка джинджифил, които потискат апетита. Пасираме ги и изпиваме сока. Ние сме това, което ядем. И което пием. Това е нашето предаване «Доктор Време» за това как времето влияе върху хората. Защото времето е здраве. Времето лекува. Времето е приливи и отливи. Времето е относително. А каква е прогнозата за времето за следващата седмица? Студ за Великден. Това предсказва синоптиците. Не е реално. Необичайно студено време. Не всяка година щъркелите носят пролетен сняг и с ограшица. Той е женски. На цялата страна обилни напоителни дъждове. Гръмотевици. Студено с температури между 5, не минус 5, между 5 и 21 градуса. Атмосферното налягане за тази част от месеца ще бъде малко по-ниско от нормалното. Вярно, ниско е. Слънцето най-после ще греене за малко. На 21 и 22. И след това отново ще избяга на някъде. Много капризно време. Луната и звездите направо са полудели. За 2 седмици 2 затъмнения. Едно слънчево и едно лунно. Това е невероятно. Планетите ще разпънат Земята по време на Великден. И това се случва веднъж на 500 години. Този коридор на затъмнението, както го наричат астрономите, влияе страшно много на психиката и физиката на човек. На хората с хронични и сърдечно-съдови проблеми. През този период раздразнителността ще надделява над разума. Добре би било по време на затъмнение да си вземете един контрастен душ. Това е най-обикновено редуване на топла и студена вода, като се завършва със студена. При редуването на гореща и студена вода се изпраща кръв от органите до кожата и периферията и обратно. Това стимулира повишаването на количеството кислород до тъканите, помага за правилното пренасяне на белите кръвни клетки и улеснява изхвърлянето на токсините и метаболитните отпадъци. Контрастният душ подобрява кръвообращението, подсилва имунната система и нервната и тонизира организма. Времето е малко капризно. Как ли ще ни влияят промените? Да попитаме консултантът на Доктор Време, доктор Бисер Георгиев, за биопрогнозата. Здравейте, доктор Георгиев! Няма нищо по-хубаво от лошото време. Но за кого? За хората с алергии, разбира се, защото дъждовното време изправя въздуха от полените в него. Да погледнем картата на България, как се отразяват климатичните особености върху хората. В северо-западна България, където времето е дъждовно, хората с алергии ще се чувстват доста по-добре, за разлика от централната и южна част на страната, както и по Черноморието, където бих могли да се изострят оплакванията от алергии. Да, и аз имам алергия към полените и винаги правя една бабина рецепта с сух корен от женско биле. Сигурно я знаете. Да, рецептата е лесна. В 1 литър вода, 2 чайни лъжички от сухия корен, вари с 30 минути и чая се пие 2 или 3 пъти през деня. А как влияе времето върху ставните заболявания?
Влагата по принцип влияе доста негативно върху хората с ставни проблеми. Поради тази причина хората, които живеят в северната част на страната, както и по поречието на река Дунав, ще се чувстват доста по-зле, за разлика от хората в южните части на страната, където времето е очаквано по-сухо. Какво препоръчвате за страдащите от артрит? За страдащите от артрит биха могли да се ползват много рецепти, но най-добър ефект е прилагането на корените от грамотрън, корените от репей, както и кора от върба. Предполагам, че тези съставки се смесват на равни части. Да, точно така. И от получената смес 2 супени лъжици се запарват за 30 минути в половин литър вряща вода. Колко пъти на ден трябва да пиеме тази отвара? Обикновено 2 или 3 пъти на ден е достатъчно. Не, днес съм просто невероятен. Гледай колко много риба хванах. Какво ще кажеш, а? Какво? Уловил си риба и то от магазина. Ти не си по риболова, ти си по яденето. Да, хапвам си. Обаче само здравословна храна. Риба? Риба, ама с кумрия. Защото дори в сезона на агнешкото е добре поне 2 пъти седмично да ядем рибка. И то с кумрия. Да. Защото скумрията съдържа най-много омега-3 наситени мазнини. Това помага за хроничната умора и за депресията. Предлагам вечеря с кумрия и чаша хубаво бяло вино. Да, а за десерт ще гледаме шоуто на моята любимка Пади от Britain's Got Talent, която така танцува на 80, че със сигурност е яла страшно много скумрия. Това е урок по щастие. Щом тя го може, значи и ние можем да се забавляваме в ежедневието си. Времето е забавно добре с нас, синоптиците на вашето здраве. Бъдете забавно добре!